анализиран и след като излезе от събитието и има възможност малко по-трезво да осмисли, тогава си дава сметка какво се е случило. При преживяването на радост може би има подобен елемент, но преминаването по Червеното море е съчетание от двете. От една страна го има елемента на страха, защото в последния момент се случват нещата, египтяните идват със своите колесници, със своите коне и в един момент се случва нещо, което до този момент те не са очаквали. И съчетанието на страх, на опасност и на радост е много интересно съчетание. И е необходимо малко човек да се освободи от първите впечатления, от първата емоция, особено когато тя е смесена, за да може да си даде сметка какво се е случило. Не случайно народът непосредствено след случилото се, Свещеното писание ни казва, че пеят марша на победата, ако мога така да се изразя, химна на благодарността, отправена към Бога, или още по-мащабно, ораторията на освобождението, изразявайки по този начин случилото се. И изразявайки благодарността си до толкова, доколкото те могат все още да осъзнаят това, което става. Вижте, картинно казано, какъв е текста на това музикално произведение, което те пеят. Това го казвам с малко повече картинност. В Изход 15 глава, във 2 и 3 и 21 стихове четем. Господ е моя сила, песен моя, и стана мой спасител. Той е мой Бог и ще го превъзнеса. Бог на бащите ми ще го възвеличавам. Господ е силен войн, името му е Ейова. И 21 стих ни дава още малко от картината. А Мариям пееше ответно на този текст, от който част споделихме. Пейте на Господа, защото е издигнат на високо, конят и яздачът му хвърли в морето. Виждате, че това, което нарекохме химна на победата, си има свой текст. И този текст, до него са достигнали дори чрез боговдъхновение. Виждаме, и Мариям се включва със своя ответен отговор. Но вижте кое е интересно, както става в човешкия живот. Човешкият живот е изключително динамичен. Ако днес сме преживяли много голяма радост, много голямо удовлетворение, ние много бързо можем да се отърсим от радостта и от удовлетворението. И от едната крайност, от химна на победата, от ораторията на освобождението, можем да изпаднем в плача на окаянството. В Изход 13 глава, 21 и 22 стих четем. И Господ вървеше пред тях денем в облачен стълб, за да ги води по пътя, а нощем в огнен стълб, за да им свети, за да пътуват денем и нощем. Той не отнемаше пред народа облачния стълб денем, нито огнения стълб нощем. Защо добавям това към нашите разсъждения? Защото случилото се при Червеното море някак си отминава. Но от този момент нататък ние виждаме как Господ полага едно изключително усилие да присъства сред народа си. Няма момент от денонощието, в който Господ с присъствието си, и то подчертавам с видимото си присъствие, да не уверява народа си, че е с него. Опитвам се да се поставя на мястото на израелтяните и трябва да ви кажа, че като че ли ми обягва нещо. Нещо пропускам. Ако обаче погледна в моята лична опитност и ако Червеното море го заменя с нещо друго,
си казвам, че това не е толкова трудно за разбиране. Как така Господ с присъствието си да ни уверява, че е с нас, опитността ни да говори, че Господ се грижи за нас, а ние за момент да се чувстваме в тотална безизходица, все едно сме изоставени сами на себе си. Някак си това умение го имаме всички. Текста ни казва, че изминава един ден и в рамките на този ден можем да кажем, че преживяванията на хората са подпечатани от случилото се при Червеното море. Можем да си представим как всички разговори са свързани с случилото се, как всеки споделя своята опитност, как всеки споделя своето удивление, своята радост. Можем да си го представим, не е толкова трудно. Може би в съзнанието на хората под различна форма и по различен начин все още звучи атмосферата на преживяното, може би звучи мелодията на химна на победата, може би се появяват фрази от нейния текст. Първия ден всичко минава под влиянието на случилото се. В книгата Пророци и царе, четем: израелтяните ликуваха от чувството за свобода. Ето какво стои в основата на тяхното преживяване, пред която чезнеше всяка мисъл за недоволство. Това е първия ден. Непосредствено след Червеното море, всяка мисъл за недоволство, за неудовлетворение не може да се прояви. Защото в тях доминира, както вече прочетохме, чувството за свобода. Те са свободни. Те като че ли дишат спокойно, свободно. Нямат усещането за поробителя. Няма го в този момент страха. Песента продължава да звучи. Изминава втория ден. Видяхме, нашия текст ни загатва. Водата постепенно започва да свършва. Ами логично е да свършва. Ние си представяме какво голямо множество излиза от Египет. Ние си представяме, че това множество излиза и със своите животни, със своя добитък, и цялата тази жива маса, ако мога така да се изразя, има нужда от вода. Особено подчертаваме, че тя е в пустинята. Предполагам, че никой не си е мислил, че могат да си вземат толкова вода, която да им стигне завинаги. Няма как да стане. Защото на тях им трябва ежедневно много вода. И колкото и да са взели, към края вече на първия ден водата започва да свършва, втория ден започва вече да се усеща някаква по-сериозна оскъдица на вода и се намираме вече на територията на третия ден. Какво се случва? Текста ни загатва. Страхът от жаждата започва да завладява натрапчиво умовете. Колко близко е това до нас? Прави ли ви впечатление? Първият ден чувството за свобода доминира. Чувството за сигурност. Защото в първия ден нямат усещане за някаква липса. Няма никаква липса. Втория ден липсата започва да се усеща. Третия ден чувството е много осезателно. И особено сериозно е разочарованието, когато попадат в първия момент и пред един кладенец, който не става за пиене. Ето това е моментът, върху който искам да мислим. Затова го озаглавих пред горчивия извор. Не случайно подчертах, че това е една метафора. Много често в нас доминират тези две чувства. От една страна чувството за свобода, което е предизвикано от положителните опитности с Бога в нашия живот.
От друга страна, чувството за страх, което е предизвикано от негативните преживявания, които непрекъснато ни съпровождат. Обръщате ли внимание? Една изключителна опитност при Червеното море, едно много силно чувство за свобода. Всичко се случва, подчертавам, в Божието присъствие, в видимото Божие присъствие. И когато започват да се появяват основания, които да предизвикват чувството за страх толкова силно стагнира умовете, сърцата, поведението, че всичко онова, което се е случило само преди 2 дни, като че ли е забравено безвъзвратно. И всичко това се случва във видимото присъствие на Бога, което се появява в този вид, чрез тази манифестация, ако мога да я нарека, на Божията слава, на Божията мощ, на Божието избавление, чрез която Той прави път през Червеното море. Питам се, защо толкова лесно чувството за свобода избледнява, чувството за победа избледнява, чувството за сигурност избледнява, когато се появи и най-малката сянка на страх. За евреите какво представлява свободата в този момент? Не искам да влизам в някакви дълбокомислени разсъждения за свободата. Знаете, това е екзистенциална тема, поне е мислено много, говорено, продължава да се мисли и постоянно ще се мисли. Но важното е да подчертаем какво е свободата за евреите и за еврейският народ в този момент. Свободата е, че те са напуснали Египет. Това за тях до този момент е една робска територия. Те там са се разглеждали като роби. Те напускат територията на Египет, напускат територията на поробителя, освобождават се от властта, от влиянието на поробителя. И това е изключително важно за свободата. Ще го подчертавам до края. И това става в видимото Божие присъствие. През деня с облачен стълб, не случайно, не просто да бъде видим. Защо облачен стълб? Защото Господ чрез облачния стълб, освен че говори за себе си, Той е прагматичен в действието си. Той им пази сянка. Облачният стълб им осигурява едно голямо петно сянка в пустинята. Там, където няма никакво растение. Облачният стълб им осигурява благодат, картинно казано. Представете ли си? Вие се намирате в тази сянка, поглеждате нагоре и не виждате нищо, което да пази тази сянка. Виждате някъде там облачния стълб. Слънцето препича. Този феномен, да го наречем, сянката, говори за Божието присъствие. Защо облачен стълб през нощта? Отново Бог е прагматик. За да им свети, да имат светлина. Те имат една постоянно съпътстваща ги сянка през деня и една постоянно съпътстваща ги светлина през нощта. Те нямат нужда от това, което ние осигуряваме чрез лампи или чрез чадъри или чрез други форми. Много осезателно е видимото Божие присъствие. Бог говори постоянно с присъствието си, че Той има ангажимент за тях. В нашия живот може би не е съвсем така, но стъпвайки на опитността на древния Израел и на нашите лични опитности, ние можем да кажем, че Господ непрекъснато говори за своето присъствие, за своята грижа,
Той вече в контекста на метафората ни осигурява сянка, когато е нужно, т.е. закрила. Той ни осигурява светлина, когато е нужно, напътствие. Но като че ли това не е достатъчно за нас, хората, говоря. И когато се появи нещо, което да ни предизвика, да ни провокира, да породи несигурност в нас, ние забравяме това. Както се случва и при древния Израел. Ето го въпросът за свободата. Да си свободен не означава просто да се освободиш от поробителя. Защото евреите бяха свободни от поробителя. Те бяха свободни, напускайки територията на поробителя. Дори Червеното море по някакъв начин и явно показа, че поробителят е победен, защото евреите минаха през Червеното море. Това беше като една своеобразна врата и буквално, когато целият народ мина, тази врата се захлопна и тя видимо гарантираше тяхната физическа свобода. Верно, че Господ ги поведе през пустинята, но те вече видимо нямаха поробител. В първия момент те преживяват, че са свободни. Във втория момент те започват да разбират, че да си свободен не е единствено и само физическа категория. Да си свободен е по-скоро начин на мислене, отношение към важните неща, а за нас като вярващи хора отношение към Бога, отношение към невидимия. И преживяването на тази духовна свобода, виждате, е пряко свързана с появата на страха. Има потресаващи примери от човешката история, как хора, които по стечение на обстоятелствата са били известно време в затвора, после биват освободени, излизат от затвора, но цял живот не могат да се освободят от менталитета на затвора. Това е трудно. Спомням си една история, да я наречем така, отчасти измислена, но всъщност в основата на тази история има голяма степен истина. Това е историята за Едмон Дантес, или така наречения граф Монте Кристо. Той е заточен несправедливо, успява да се освободи, но тази история не говори, че това, че си напуснал затвора, не означава, че си свободен. Защото, за съжаление, по-голямата част от живота му е подпечатан с менталитета на затвора. Кое говори за това? Желанието за отмъщение. Представете ли си, вие сте свободни вече, имате възможност да организирате живота си по начин, по който решите, дори имате средствата да си го позволите това нещо, но постоянно ви води хомота на желанието за мъст. Това е една висша форма на несвобода. Желанието за мъст. Неспособността да простиш. Всичко това, виждате, са различни форми, с които се сблъскваме и ние на несвобода. Ние си казваме, повярвахме в Господа, някои от нас си променихме начина на обличане, начина на изглеждане, но дълбоко в себе си можем да си носим духовното робство. А то, както ще видим, се проявява в различни форми. В Евангелието от Йоан има един текст, който може би е един от популярните текстове извън хората, които така познават много сериозно Евангелието, извън вярващите хора. Често пъти може да видите, че се цитира. Особено една-две фрази от този текст. Йоан 8 глава, четем от 30 стих.
Когато говореше апостол Йоанн за свидетелства, когато говореше това, Исус Христос споделя една много важна вест, която е пряко свързана с Него като Месия. Мнозина повярваха в Него. Този парадокс го откриваме в цялото Евангелие от Йоанн, още от самото начало. Идеята – мнозина повярваха в Него. Но знаете, в начало към това твърдение на Йоанн, на евангелистът, се прибавя и другото твърдение. Но Исус не им се доверяваше. Парадоксално е, нали? Хем повярвали, хем пък Той не им се доверява. Виждате как веднага тук по един интересен начин се подлага на съмнение вярата. Но същността на вярата. Но тук разбираме, че тези хора са засвидетелствали вяра. По някакъв начин те са дали да се разберат, че са вярващи, че вярват в това, което Той казва, че вярват, че Той е Месия, че Той е Божият Син, че Той не е дошъл да върши нещо за себе си, а е дошъл в ролята на Спасител. Тогава Исус, 31 стих четем, каза на повярвалите в Него юдеи: ако пребъдете в учението ми, наистина сте мои ученици. Вижте сега, Исус към онези, които твърдят, че са вярващи, започва да им помага да разбират, що е това свобода, що е това вяра. Защото вяра и свобода са преживявания, духовни категории, които понякога дори се препокриват. Не казвам, че са едно и също, разбира се. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Сиреч, Той им казва: вие още не сте свободни, но вие ще познаете истината, истината, която аз нося и която току-що отчасти споделих, вие ще я познаете и ще станете свободни, ще бъдете свободни. Вижте сега реакцията на тези, които са засвидетелствали вяра непосредствено при тези думи на Христос. Отговориха му: ние сме Аврамово потомство и никога не сме били слуги на никого. Как казваш ти, ще станете свободни? Усещате ли честолюбието, нараненото честолюбие? До този момент те засвидетелстват вяра, дават да се разбере, че това, което казва, е интересно, впечатлява ги, и в един момент този същия човек, Исус от Назарет, който ги е впечатлил, който ги е докоснал, им дава още една идея. Ще познаете истината, истината ще ви направи свободни, и тяхното честолюбие се проявява. Усещате ли несвободният човек как реагира? Ние сме Аврамово потомство. Никога не сме били слуги на някого. Вярно ли е това? В буквалния смисъл на думата. Не говоря в преносния, не говоря в духовния. Вярно ли е, че никога евреите не са били слуги на никого? Току-що историята, която разглеждаме от древната история, показва, че не е така. Защото те са били най-малкото, което слуги на фараона. Но ние сме склонни да забравим нашите провали. Честолюбието забравя провалите и вижда само онези неща, които те карат да се гордееш. Ние сме Аврамово потомство и никога не сме били слуги на никого. Как казваш ти, ще станете свободни? А Исус им отговори: истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, слуга е на греха. 36 стих. И така, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Виждате ли как нашият Спасител поставя категорията свобода? Има един единствен начин, един единствен път, една единствена личност, чрез която ние можем да се освобождаваме от нашите грехове, от нашите несвободи. И това е чрез Спасителя.
чрез Неговото Слово, чрез Неговата изумителна благодат, която ние много често виждаме в нашия живот. Тя се появява като облачен стълб, появява се като закрила в подходящото време, появява се и като огнен стълб, появява се като семафор, като светлина в подходящото време, посочвайки ни пътя. Спасителят постоянно напомня за себе си в нашия живот. Спасителят разкрива истинския път към свободата. И понякога като че ли и ние, както юдеите от евангелската история, започваме да му се ядосваме. Защото ние си мислим, че сме достигнали до една задоволителна степен на свобода, до една задоволителна степен на свобода от греха. И в един момент той отново ни казва: и ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Сиреч преносно ни казва: има още какво да направите. И ние му се ядосваме. Нали дойдохме при теб? Нали сме част от твоята църква? Нали всеки ден се молим? Разбирате ли какъв диалог започваме да водим ние? Коя е основната характеристика, която стои в основата на робския менталитет? Мислете през историята. Кое блокира израелтяните в опитността пред горчивия извор? Водата намалява. Вижте сега съвсем човешките основания. Добитъкът започва да мучи и да издава звуци, напомняйки, че има нужда от вода. Но това е най-малкият проблем. Децата имат нужда от вода. Всички имат нужда от вода. Какво се появява? Един феномен, за който вече говорихме. Страха. Робството, робския менталитет се характеризира с силни прояви на страх, блокиращи прояви на страх. И това отчасти е причината, когато сме в позиция на роби, да си казваме: не е добре и все по-зле става, ама да си траем. Страхът разсъждава така и ние виждаме, че се появява това нещо и в нашата история. Един от най-сигурните симптоми за робството е страха. Страха ви прави мнителни, лесно обидчиви, вече зависи от ситуацията. Страха ни прави груби, прави ни агресивни, прави ни лицемери, прави ни пристрастни. В основата на това стои блокиращия страх. Различни форми, но можем да кажем страх. Страха ни прави неудовлетворени, недоволни, страха ни прави да сме с ниско самочувствие. Пред горчивия извор, ако не успеем от извора, който ни кара да блокираме от страх, да погледнем и да видим облачния или огнения стълб, ако не направим това движение, ако не направим тази гимнастика духовна, да насочим погледа си от проблема към този, който носи решението в себе си, страха започва да се засилва все повече и повече. И колкото повече продължим да гледаме към проблема, към страха, към източника на страх, толкова ни е по-трудно да направим това иначе лесно движение, да погледнем, че Господ чрез облачния стълб ни говори, че ни закриля, и чрез огнения стълб ни дава изход. Ето един урок, който имаме днес. Когато най-неочаквано страхът те блокира и ти започнеш да се занимаваш с причината, с източника на страха, погледни към Бога. Погледни облачния или огнения стълб. Потърси го. Не позволявай да гледаш към източника на страх,
към източника на несигурност, защото все повече и повече ти се задълбочаваш в неспособността да излезеш от това. Веднага вдигни глава нагоре и потърси Бога. Отклони погледа си от страха. Тази история много осезателно ни разкрива това. Ако ви попитам, ако страха е едно преживяване, то в чисто житейски смисъл, кое е преживяването, което е противоположно, антипод на страха? Моля? Така, на прима виста, което ви хрумва. Моля? Радост. Добре? Смелост, да? Вяра. Всичко това е така картината, с която се опитваме да очертаем този антипод. Вижте един текст, който така отчасти ще подкрепи всичко това, което казвате, но ще добавя още нещо. Умишлено не ви го казвам, защото ако ви го кажа сега, вие ще си спомните за текста. Така първо ще го намеря и така ще ви изненадам. Първо Йоаново послание, 4 глава, 18 стих. В любовта няма страх. Вижте как е конфронтиран страха тук. Не е със смелост, както обикновено ни хрумва. Значи страх и веднага казваме смелост. Много често, много изумителни прояви на смелост говорят за безумие. Виждаме тук, като че ли противоположното на страха е любовта. Говорим, разбира се, за Божията любов. Както примерно в Йоан 1 глава 15 стих ние срещаме следното твърдение, че Бог е светлина и в Него няма тъмнина. Виждате ли как Господ е представен? Бог е светлина и в светлината няма тъмнина. Ето светлина, тъмнина. После, по-надолу Бог е представен като един, у когото няма изменение и сянка на промяна. Променливостта от една страна и от друга страна непроменливостта. Между другото, когато говорим за Бога, че е непроменлив, това е нещо, което говори много показателно за Него. Но ако кажем, че хората са непроменливи, това не е винаги добра атестация за тях, защото от нас се очаква да се променяме. Но Бог не се променя, защото е съвършен. И когато един е съвършен, промяната вече за него не говори добре. Но един, който е несъвършен, промяната говори, разбира се, ако тя е в правилна посока, за нещо добро. Така и тук имаме страх от едната страна и имаме от другата страна на везната любов. Разбира се, тук можем да включим вярност, можем да включим вяра, можем да включим радост, защото всичко това, което вие казахте, по някакъв начин описва картинно, що е това любов или по-скоро различни проявления на този удивителен Божий феномен – любовта. Съвършенната любов изпъжда страха. Знам, че не е лесно, но това е важно за нас. Постоянно да си повтаряме, че когато усетим симптомите на страха под различни форми, страхът започва да завладява ума и нещото, което трябва да направим по най-бързия начин, както казахме картинно, от източника на страх, от причината на страх, трябва да погледнем и да потърсим Бога, да потърсим облачния стълб или да потърсим огнения стълб. Веднага трябва да реагираме мигновенно. Колкото повече се отдаваме на страха, толкова повече той блокира способността ни да се освободим от него. За какво говори в същността си страха? Знаете, има много изписани книги
за различни форми на страх, за генезиса на страха. И те са добри. Но тук, в библейския смисъл на думата, има една важна истина. Страхът говори за недоверие. Може да не искаме да си го признаем, но след като се появи страха и ни завладее, и ни ангажира, и ни обсеби, означава, че някакси ние сме много по-отворени за страха, много по-отворени за себеоправданието, за себесправенето, отколкото към опитността да се доверим, да се оставим в Божиите ръце. Не е трудно да осмислим тази библейска идея. Наличието на страх говори, че човекът не се е научил да се доверява. Означава, че в този момент той не се доверява. В този момент той разчита на себе си. Страхът говори, че ние разчитаме на себе си. Не случайно Йоан добавя в този текст, който отворихме, 1 Йоаново послание, 4 глава. Страхът има в себе си наказание. Страхът говори, че ние изпитваме понякога несигурност към себе си, че ние изпитваме вина в себе си, че ние изпитваме непростителност в себе си. Проявата на страх говори, че преживяваме несигурност и недоверие от една страна, а причината за това е, че ние се разглеждаме или като недостойни, или като виновни пред Бога, а това означава, че се разглеждаме като изоставени. Страхът ни казва: ти разглеждаш себе си като изоставен от Бога. И то в присъствието на облачния стълб или в присъствието на огнения стълб. Тази история има за цел да ни научи, когато застанем пред горчивия извор и когато страхът ни блокира, или поне се опитва да ни блокира. Страхът като че ли ни хваща за гърлото и започва да ни притиска. Веднага да потърсим видимото присъствие на Бога, слагам в кавички. Да се хванем за опитностите, за обещанията, за преживяванията, които сме имали с Бога, които могат да ни измъкнат от несигурността. В това се усъвършенства любовта, 17 стих чета на 1 Йоаново послание, 4 глава. В нас, че имаме дразновение в съдния ден. Ще сменя съдния ден. Имаме дразновение в деня на изпитанието. Имаме дразновение в деня, когато сме пред горчивия извор. Какво означава? Имаме сигурност. Имаме увереност. Да, обстоятелствата говорят за проблем и този проблем поражда страх, но ние имаме дразновение. Ние имаме опитността с Бога, който е в състояние да ни избави от това. Пред горчивия извор. Бог иска да доведе народа си до разбирането, че свободата не е само физическа категория, както вече казахме, а по-скоро духовна. Господ иска да ни научи да сме духовно свободни. Не просто да сменяме дрехите си, но да променяме начина си на мислене, отношението си, позицията си, взаимоотношенията си. Свободата не означава само да се освобождаваш от физическото влияние на поробителя или да напуснеш територията му, а по-скоро способността да живееш като свободен, дори и когато си в робство. Защото ние живеем в един свят, който непрекъснато се опитва да ни заробва. Ние не можем да напуснем този свят. Той е робски свят. Но свободата означава дори в този робски свят да живееш като свободен. Да бъдеш отърсен от робския менталитет. Да се освободиш от суетата не означава да премахнеш някои от формите й. Примерно любовта към бижутата. Махаме бижутата.
а означава да изповядаш пред Бога своята слабост и да го молиш Той да я изкорени във всички тия измерения. Свободата не е липса на изпитания, дори напротив. Често пъти свободата изисква изпитания, за да можеш да преминеш една стъпка по-напред в йерархията на свободата. Точно изпитанието тества свободата и те прави да излезеш още по-силен. Изпитанието прави вярата ти да расте в още по-голяма вяра. Изпитанието придава на вярата добродетел, придава качества на вярата. Изпитанието прави твоята религия да става сърдечна религия, да става твоя същност. И още нещо. Бог довежда народа си пред горчивия извор, за да му даде поредния важен урок. Тоест всяко едно изпитание носи със себе си урок, носи със себе си победа. Той идва, за да излезеш победител. И той чрез изпитанието създава условия, за да може да ни подари поредното чудо. Когато дойде изпитанието, си представяйте през опитността на древния Израел, че се намирате пред Червеното море. И във всеки един момент, картинно казано, Господ ще го раздели, за да може да минете по сухо. Тази вяра трябва да имаме, за да може изпитанието да бъде това, което Господ е промислил. Вижте как завършва нашия текст, нашата история, ако можем да кажем завършва, защото тя, виждате, че продължава да живее и да се развива в нашата опитност. Изход 15 глава, 25 стих, втората част и 26. След като Господ казва, ако той извика към Господа и Господ му показа дърво, пред горчивия извор се намират, и като го хвърли във водата, водата се подслади. Ето, опитност. И сега вижте как продължава текста, втората част. Там Бог им даде наредби и закони и там ги изпита. Изпитанието е средство за изпитване, но и средство за обогатяване. Господ им придаде опит. И 26 стих. Ето ги тези думи, които имат особено значение и те ги чуват там при горчивия извор. Ако внимателно слушаш гласа на Господа своя Бог и вършиш онова, което му е угодно, и слушаш заповедите му и пазиш всичките му наредби, няма да те поразя нито с една от болестите, с които поразих египтяните, защото аз съм Господ, който те изцелявам. Иначе казано, ти си носиш в себе си своите египетски болести. Ако си ми верен, ако се умееш веднага да реагираш адекватно, когато страхът те блокира и погледнеш към мен и ме потърсиш, всички египетски болести, всички болести, които говорят за несвобода, за робство, ти ще ги преодоляваш с моята благодат. Бог да ни благослови днес да направим заедно още една стъпка в опитността ни с Бога. И когато се почувстваме, че сме пред горчивия извор, веднага да го потърсим, вдигайки главата си и търсейки огнения или облачния стълб, доверявайки му се, споделяйки му страховете си и с дразновение и вяра, търсейки го, за да може той да се намеси и да ни помогне да излезем като победители за Негова прослава. В всичко това ние трябва да се стремим и да копнеем, да го преживеем. И може би това да бъде едно пожелание в края на тази година и в началото на новата. Да се молим Господ да ни подарява опитности, с които да се утвърждаваме в връзката си с Него. Амин.